червени платна и сини криле. Хю Лофтинг. По своя път корабът на доктора трябвало да мине край бреговете на Северна Африка, наречени Варвария. Тези брегове са границата на Великата пустиня. Това е диво, пусто място, само пясъци и скали. И точно там живеели варварските пирати. Пиратите, шайка от лоши хора, причаквали корабите да се разбият край техните скалисти брегове. А често пъти, щом забележили минаващ кораб, мятали се на своите бързи платноходи и се впускали да го преследват. Успеели ли да го стигнат, те го спирали и го ограбвали до дъно. После прехвърляли мирните моряци на своите платноходи, потапяли кораба и се връщали във Варвария весели и доволни от стореното зло, с песни на уста. Сетне карали пленниците си да пишат на роднините си за пари. Ако ли пък роднините не пожелаяли да пратят желания откуп, пиратите хвърляли нещастниците в морето. Един слънчев ден докторът и Даб-Даб се разхождали по палубата, за да се пораздвижат. Приятен, топъл ветрец стикал корабчето напред и всички били щастливи и доволни. Изведнъж Даб-Даб забелязала платното на някакъв кораб далече зад тях, на хоризонта. Това платно не ми харесва, казала Даб-Даб. Имам чувството, че е вражески кораб. Страхувам се, че ни очакват неприятности. В това време кучето Джип, което дремело на слънцето, започнало да ръмжи и да говори в съня си. Надушвам телешко печено, измърморил Джип. Недопечено телешко, заляно с препържено масло. Майчице, извикал докторът. Какво му става на това куче? Нима то може да души и в съня си, да души и да говори? Предполагам, че може, отвърнала Даб-Даб. Всички кучета могат да душат в съня си. Добре де, но какво надушва? Зачудил се докторът. Никой не приготовлява телешко печено на нашия кораб. Не, обяснила Даб-Даб. Сигурно и на оня кораб си правят телешко печено. Но той е на 10 мили от тук, очудил се докторът. Нима е възможно да го е надушило? Ами разбира се, казала Даб-Даб. Питай го и ще видиш. В същия миг Джип, все още в съня си, заръмжал отново и устните му се дръпнали нагоре, разкривайки чистите му бели зъби. Надушвам лоши хора, ръмжал той. Най-лошите хора, които съм надушвал. Надушвам неприятности, надушвам бой. 6 проклети разбойници се нахвърлят срещу един храбър човек. Искам да му помогна. Ау! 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 После той излаял още веднъж високо и страшно, сам се стреснал от това и се събудил с много изненадано изражение на лицето. Гледайте, гледайте, извикала Даб-Даб. Оня кораб вече ни наближава. Сега могат да преброят 3 му големи платна. Всичките червени, които и да са, нас ни гонят. Кои ли може да са те? Това са лоши хора, отвърнал Джип. И корабът им е бързоходен. Това са сигурно пиратите от Варвария. Ами тогава и ние трябва да вдигнем повече платна на нашето корабче, разтревожил се докторът. За да заплуваме по-бързо и да им се измъкнем. Тича и долу, Джип, и ми донеси всичките резервни платна. Кучето се затичало долу и домъкнало всички платна, които могло да намери. Но, дори като вдигнали и тях на мачтите, за да ловят повече вятър, пак не заплували бързо като пиратския кораб, който идвал все по-близо и по-близо. Ех, че лош кораб ни даде този принц, завайкало се прасето Гъб-Гъб.
По-бавно от това не вярвам да може да се пътува. По-лесно е да се спечели надбягване с супник, отколкото да се избяга от тях с това старо корито. Я вижте колко са наблизо вече. Виждам дори мустаците на мъжете. 6 са. Ами сега, какво ще правим? Тогава докторът наредил на Даб-Даб да хвръкне нагоре и да каже на лястовиците, че пиратите ги преследват с много бърз кораб и да ги попита какво да правят. Щом чули какво се е случило, лястовиците веднага се спуснали на кораба на доктора, казали му бързо да разплете няколко дълги въжета и да ги направи на множество тънки върви. После да завърже краищата на вървите за носа на кораба, а лястовиците заловили свободните краища с крачета и полетели напред, повличайки след себе си корабчето. И макар лястовиците да не са кой знае колко силни, когато са по една или по няколко, съвсем друго става, когато се съберат стотици наведнъж. А там, завързани за кораба на доктора, имало хиляди връзки и всяка връзка се теглила от по 2000 лястовици, а лястовиците са много бързи летци. Изведнъж докторът усетил да се движат толкова бързо, че трябвало да си хване шапката с двете ръце, защото сякаш корабът сам летял през вълните, а те се пенили и кипели от скоростта му. Сега всички животни на кораба започнали да се смеят и да танцуват в забързания въздух, защото, когато погледнали назад към пиратския платноход, видели го да се смалява вместо да расте. Червените платна останали далеч зад тях.